Най-възрастният чичо Мустафа ни водеше през тази трудна за изкачване планинска част. Ние минавахме над скали, над зъбери, под тях. Беше като изпитание. Аз бях уморен, измръзнал и си мислех, кога ли щяхме да видим ковчега, когато той внезапно каза, погледни надолу. Там имаше огромен, изумителен кораб. Прострял се под нас в тази мъгла, почти като картина в съновидение, но това беше реалност, там беше той. През 1959 година летяхме с реактивен изтребител над планина Арарат, над местонахождението на новия ковчег. Появи се като огромна структура на баржа, огромна кутия с вид на съндък, определено направена от човек. Аз знаех, че ако имам шанс да видя ковчега, то ще е сега. Дървото беше лесно видимо, но бе замръзнало в леда. Чак после разбрах колко голямо беше. Аз мечтах за това. Рафаел и аз бяхме развълнувани, сякаш бе Коледа. Опитах се да я нося надолу върху раницата, но беше много тежка. Не можех да пазя равновесие. Високо на планински връх, в източна Турция, скрит под ледени глечери, има един важен обект от нашето далечно минало. Рапортите и докладите ни казват, че това е 5000 годишен стар дървен кораб с клетки и помещения на борда. Тази вечер от истински очевидци, вие ще откриете за първи път реалната истина от легендите за новия ковчег. Вие ще видите непоказвани досега снимки, които доставят изключително нови доказателства за мистерията, която лежи високо горе на върха на планина Арарат. Вие ще чуете смайващи разкази на очевидци, на хора, които са го видели лично и са снимали древния кораб. До края на тази програма ние ще знаем за първи път отговорите на въпросите, които са затруднявали историците преди хиляди години. И за хиляди години. Би ли могла древната легенда да е истина? Дали това е новия ковчег? Ние се втурваме в пътешествие да открием отговорите на това и много други интригуващи въпроси. Дали има някакво доказателство, че масивно обхващащо целия свят наводнение наистина се е състояло, както Библията посочва? Какво открива съвременната технология от спътниковите снимки до лабораториите, които приемат предложението за търсене на новия ковчег, как Ной построи своя голям кораб и какво означаваше за него и за семейството му да срещнат лице в лице тази най-голяма катастрофа, която света някога е познавал? Кои са тези хора и дали наистина те са видели новия ковчег? Каквито фотографии или други доказателства да подкрепят своите доказателства имат те? Останете с нас, за да видите първите доказателства от забележителните открития от първа ръка за легендарния Ноев ковчег. Аз ви каня да вземете участие в разрешението на най-великите и най-интригуващи загадки от началото на човечеството. Експедиции и откритие на Ноевия ковчег. Нашето изследване в търсене на новия ковчег не си поставя за цел религиозна мисия. Преди всичко, това е едно археологическо изследване, за да определим дали тази древна загадка е истина или приказка. Определено да намерим ковчега, реално дали съществува. Ковчега е вероятно най-известният и най-изучаван религиозен твърд факт в света. Изследователите му и учените са събрали много и противоречиви въпроси. Дали хиляди животни и хора в действителност са били качени на борда, за да оцелеят в едно разрушително наводнение? Как един кораб, дори да е огромен, е могъл да стане убежище за всички безбройни животински видове, познати днес? Как 8 човека са могли да се грижат за тях и да ги хранят цяла година? Защо когато имаме рапорти, ние приемаме, че някои са видели новия ковчег на планина Арарат, когато това изисква добре екипирана и подготвена експедиция, за да може да издържи отиване и връщане до върха, независимо дали ковчега е горе или не?
Дали рапортите за намиране на ковчега в планината в източна Турция са заблуди или измами на религиозни фанатици, дали те са просто невинни объркани очевидци. И ако е така, как да окачествим намирането на късове дърво, датирано с древен происход високо горе в планината, без дървета? През годините ние намираме отговорите на тези въпроси, които изглеждаха като загубени през вековете. Но сега съвременната научна технология и новите археологически изследвания започват да разкриват много от забравените тайни около историята на Ной. По време на тази програма, нашите изследвания за Ноевия ковчег ще следват две посоки. Ние ще изучаваме древните доклади и ще следим за исторически доказателства, отразени в легендите за Ной и голямото наводнение. Но нашата първостепенна задача е да намерим истински убедителни доказателства, които могат да ни убедят в съществуването на ковчега, и задължително да намерим самия ковчег. За да направим това, ние ще проследим стъпките на тези, които са търсили преди нас, ще следваме заключенията на предишните експедиции, когато осъществяваме нашето лично търсене на легендарния Ноев ковчег. Съществуването на ковчега е било тема, винаги изпълнена с големи противоречия. Нормално и разбираемо е за нас да бъдем скептични към древните описания. Затова първото съвременно откриване на доказателство за съществуването на ковчега създаде такова вълнение и доведе до втурване в съвременното разследване. В средата на 50-те години планина Арарат накрая даде физически заключения за съществуването на новия ковчег и местонахождението му. Това бе начало на започване на серия в съвременни дни на успех и разпукване тайните около ковчега. Френски инженер по разрушителна техника Фернан Навара първи се заинтересува от ковчега по време на службата си в армията, още като младеж. Навара започва първи серия от експедиции в планина Арарат през 1952 година. Кюртският водач ме заведе до ниското ниво на планината и аз опитах най-доброто, което можах да направя, и то сам. Нямах възможността да видя ковчега изложен, но аз видях масивна тъмна форма, замразена под прозиращите ледове. Аз знаех, че трябва да се върна пак и да открия какво би могло да бъде. Навара се върна през юли 1955 година, придружен от своя млад син Рафаел. Това, което виждаме тук, е истинското документирано предвижване на Навара и неговия син, заснето по време на експедицията. 1955 година беше по-топла, с разтопяване на ледници. И аз знаех, че ако имам шанс да открия ковчега, то ще е сега. Рафаел първи забеляза нещо. Навара внимателно се спусна надолу в пропуста, намираща се на ниво 4120 метра. Дървото беше лесно видимо, но бе замръзнало в леда. Чак после разбрах колко голямо беше. Навара отсече от леда 5 футова града, 1,50 м. Горд момент. Аз мечтах за това. Рафаел и аз бяхме развълнувани, сякаш бе Коледа. Аз се опитах да я нося надолу върху раницата, но беше много тежка. Не можех да пази равновесие. Почувствах се много зле, защото трябваше да отрежа дървото. А по-късно трябваше да отрежа наново, но запали голяма част, за да я предам за тестване в лабораторията. Горд момент, избъдване на дългоочаквано желание. Но беше ли това в действителност дърво от Ноевия ковчег? Беше определено, че типът дърво, което Навара е намерил, не расте близо до планина Арарат. Всъщност, най-близката гора е на 480 км от планината. Навара сам тества дървото в три различни лаборатории, желайки да знае колко древно е то. Отговорът бе, че дървото е на възраст около 5000 години. По времето, близко на библейското читане, това, което съвпада с времето на потопа. Научният тест доказа без съмнение, че нещо много старо, нещо много мистериозно, определено се намира там, на планина Арарат. Вълнуващото откритие на Фернан Навара отвори вратата за нова генерация търсачи на ковчега. Информация за времето, през което е живял Ной, черпим от книгата Битие от Библията. Нашето изследване на тайната, обгръщаща Ноевия ковчег, ще започне с обикновения въпрос. Защо Бог искаше да разруши света, всеки човек и всяко животно? Отговорът според Библията е, че Бог видя голяма развала сред земните сътворени.
Библията докладва, че Бог реши да унищожи всички земни същества по земята, защото човекът живееше в развала и корупция. Човекът упражняваше невероятно много насилие, освен всички останали грехове на древните същества. Бунтуването и насилието винаги са били част от човешкия живот. Древните гръцки и еврейски писания показват, че имало много голямо падение, развала и убийства сред хората на земята. Имаше много убийства. Много убийства. Човешкият живот беше ефтин всъщност. Но Бог видя един друг човек със своето семейство, които бяха праведни. Човекът се казваше Ной. Библията докладва, че Бог говори директно на Ной, казвайки му: «Ще изтребя от лицето на земята човека, който създадох. Човеци, зверове, влечуги и въздушни птици, защото земята се напълни с насилие. Съгледа, аз ще ги изтребя от лицето на земята». Близкото запознаване с Библията ни казва доста за Ной. Това, което знаем, е, че имал жена и трима синове – Сим, Хам и Яфет. Защото Ной бе праведен човек, който ходеше по Бога, всичките, включително жените на Ноевите синове, бяха запазени от потопа. Всичко на всичко 8 души. Някои твърдят, че Ноевата история не е нищо друго, освен древна легенда, базирана на много малко истина. Научните разкопки показваха обаче някои изненадващи факти. Чарлз Берлиц, автор на някои книги, включително и на Изгубеният кораб на Ной, е добре познат лингвист и изследвал обясненията и отчетите за потопа по времето на Ной в детайли. За всички култури, които съм изследвал, историята на Ной и потопа практически са идентични, еднакви във всички древни езици. Независимо дали това е древноперсийски, вавилонски, древноегипетски, китайски, санскритски. Единственото нещо, което намираме променено от време на време, е името на Ной. То не само се явява в християнската Библия, но също и в Корана, Библията на Исляма. Бери разказва историята за Ной или Ну на арабски, който е избягнал потопа с ковчег заедно с своето семейство. Тези отчети със сигурност подкрепят легендата за Ной. Но дали има някакви археологически доказателства, които подкрепят тези истории? Отчети за потопа се намират на вавилонски, акадиански, самарийски, на глинени таблици, които сега се намират в Британския музей. Тези отчети за потопа са намерени в частни китайски ритуални, гравирани творби. Тези китайски творби наистина датират от древни времена и ние намираме тези китайски гравюри и писаните отчети вътре в съдовете, така че за тези вътре в тия бронзови съдове са намерени. Така че с тези, които са противници на потопа, ние намираме исторически доказателства за кораба на Ной и потоп. За да сме точни, ще споменем 270 и пъти са отбелязани тези доказателства във всяка цивилизация и култура по света, включително ацтеките и културата на инките, които испанците намериха в Новия свят. Кога нашите открити за Ноевия ковчег продължават, Ролекс на възраст 5000 години е бил намерен високо в планината Арарат. Какво е изненадващото обяснение на тези неща, за които претендират местните легенди? Дали са находки от Ноевия ковчег? Удивителните отговори след малко. Нашето търсене на Ноевия ковчег установил се на този висок вулканичен връх, който граничи с Иран и бившата Съветска империя, продължава. Планина Арарат е висока около 1700 фута, 5100 квадратни километра са поклити с 24 квадратни мили лед. За да се добие някаква представа за тази забранена планина и нейните безкрайни предизвикателства, ще я посетим с доктор Джон Морис, професор по геология, който е бил с 13 експедиции на планина Арарат. Аз съм изкачвал планините по целия свят, но Арарат е просто брутална, най-лошата, която някога съм изкачвал. Когато се погледне от южната страна, планината прилича на красив вулканичен конус, но на обратната страна и
има невероятен каньон, наречен Хора Гордж. То около 1,5 пъти по-дълбок от големия каньон в щатите. Срутващи се камъни, но удобен, неизкачваем. Следени шапки, които постоянно се срутват под тези вулканични склонове, образувайки ледени лавини. Всеки следобед горе в планината има буря и вятъра понякога е по-силен от 160 км в час. Дори древните легенди за смъртоносния характер на планината не са възпирали алпинистите да я изкачват и да разкриват тайните и през хилядолетията. Ние знаем, че халдейски първосвещеник в историческите Баросес са посетили тази страна на планината около 475 година преди Христос. Той описа достоверно феномена, който е видял, заявявайки, че му е било доста лесно да определи мястото, където ковчега е стоял високо върху глечера. Паралиас, египетски историк, 30 години преди Христа, който е автор на древната история на Венеция, също отбеляза съществуването на новия ковчег на планина Арарат. Също така в този период Николай от Дамаск, биографът на Ирод Велики, докладва за плъзгането надолу на гради от ковчега по склона. Близо до нашата ера има още доклади, че ковчегът е все още там. Много-много от празнувайки древността на човека правят пътуванията до изключителната планина. Един от тях е Епифан, бишоп на Саламос, 360 години след Христа, на който му е показано реликва. Парче е добре запазено от ковчега. И идентифицирано парче от структурата на мореплавателния съд. Арменски историк Ифон изяви, че самолично е видял ковчега 1254 година. Той написа: на самия връх на Арарат един голям черен обект е видим, ковчега на Ной. 1269 година след Христос изследва планината Марко Пол. Той написа в своята книга Пътешествие, че Ноевия ковчег се намира високо голе в снежните върхове на планина Арарат. Имаме много древни истории на очевидци, твърдейки отблизо 2000 години, че ковчегът на планината е на планина Арарат. Тези открития са записани от знаменитите историци на времето. Заедно с очевидности и отчети има значима достоверност за оцелелия ковчег върху планина Арарат. Според Библията, Бог инструктира Ной да построи ковчег от гоферово акациево дърво, специален вид, за да оцелее при потопа. Очевидно, акациевото дърво би трябвало да е много здраво. Какъв точно вид дърво бе то? Гоферовото дърво има процес, рядко срещано в видовете. В древните дни на Израел те използваха точно определени дървета. Нарязваха дървото на слоеве, насмоляваха ги и ги събираха заедно. Веднъж вече засъхнала смолата, ти не можеш да ги щупиш. Този получил се шперплат от никоя страна. Ние нямаме шперплатово дърво, но имаме шперплат. А гоферовото дърво в процеса си на растеж има смола, която се втвърдява при отрязването, споява жилките на дървото. Дали този процес е използван или не, съдът трябвало да бъде невероятно здрав поради големите си размери. Дължина 300 лакти, 137 метра, широчина 30 лакти, 23 метра и височина 14 метра. Един лакет е около 45 см. Колко голям бе той? Има 1 милион 500 хиляди кубически фута, обем 50 хиляди кубически метра, което е еквивалентно на 170 американски железопътни вагона. Два пъти по-големи от българските ЖП товарни вагони, ковчега имал следната проекция. 4-етажен блок със съответна дължина и почти още един блок дължина. Бог каза на Ной да направи ковчега с долна, средна и горна палуба. Строежът на ковчега продължи много години. Съседите на Ной идваха да му се надсмиват и да го сочат с пръст, но Ной и неговото семейство работеха до пълното завършване на ковчега. Ръчната изработка на този плавателен съд с огромни размери занимава мислите ни. Как е било възможно Ной да построи ковчега с такива прости инструменти, както е и записано в Библията? Ако погледнете към доказателствата, оставени ни от древните цивилизации, откриваме, че колкото по-назад се връщаме, толкова по-забележителни са постиженията им. Древните майи бяха високо напредничави и образовани. Някои от реконструкциите на техните храмове, разрушени и внезапно, разкриват техните удивителни възможности. Архитектурни умения и артистичен дизайн. Виждаме дялани, положени камъни, естествена вентилация и климатик. Ако отидете в Египет и погледнете към техните твърди факти, ще видите, че някои от тях са електролизно позлатени. Такива електролизно позлатени предмети са намерени в древния свят. Древните майи са могли да правят акумулатори и да произвеждат електричество. Пресмятали са древните майи слънчевита година, 365 дни и за 2420 дни са изчислявали акуратно до 210 хилядната от деня. Или ако погледнете към тази жена, погребена преди 2100 години в Китай, нейното тяло е перфектно запазено, така че може да му се направи рентгенова снимка. От тази информация лесно можем да направим заключение, че древните хора
всъщност са имали високо развити технологии, така че е било лесно да се построи съд с размерите на Ноевия ковчег. В средата на 19 век световните комуникации скъсяват разстоянията и показват на света значимостта на тази информация, спекулациите с нея, включително информацията на самотните изследователи за съглеждане на Ноевия ковчег. През 1829 година немския физик, роден в Русия, Фридрих Парод, беше първият западен изследовател, който изследва планина Арарат. По време на изкачването си той посетил една арменска църква, която се намира в Съветска Армения. Там той видял кръст, за който се е твърдял, че е изсечен от парче дърво, което е донесено от Ноевия ковчег преди през 318 година след Христа. Парод отбелязал, че кръстът е с размери 30 см, височина 22 см, широчина е цвят кафеникаво тъмен. Той се изкачил до 7000 фута или 2133 метра височина, където достигнал селището Охора. Това беше мястото, където се е намирал манастирът Свети Яков. Там той видял антични манускрипти и реликви от ковчега. Парод продължил самостоятелно изкачването на планина Арарат до самия връх, но без да може да определи мястото на ковчега. През юни 1840 година, 11 години след експедицията на Парод, планина Арарат пострада от много силно разрушително земетресение. Манастирът и повечето от 2000 постройки в областта бяха разрушени от земетресението. Оцеляха неколцина. Манастирът Свети Яков и реликвите буквално изчезнали в пукнатината, отворила се от люлеещата се планина, оставяйки зад себе си суровия каньон Охора Горч, който е по-дълбок от големия каньон Гранд Каньон, САЩ. През 1800-те години приключенци, следователи, хора на вярата са продължили експедициите си, за да видят ковчега. Херман Ван Абиш изкачил Арарат около 1845 година и два главни глечера на планината са били наименувани на негово име. Полковникът Хю Хацкол, руски военен, изкачи върха през 1850. През 1845 година англичанин Робърт Стюарт направил своето изкачване. Има хора, на които им е трудно да повярват на отчетите от минуто. Може би защото историите им са стари. Но може ли да има някакво съмнение, когато някой през 19 век видяха тайните на Ноевия ковчег и донесоха доказателства за неговото съществуване? Дали скептиците просто не задраскват многобройните отчети на очевидците и разказите им? Аз съм изучавал прилежно всеки известен исторически доклад и изкачване за планината Арарат. През последните 150 години много от тези доклади за очевидност са с заслужаващи вниманието детайли. Аз сравних 35 от разказите на очевидци и открих, че имат невероятна състоятелност и еднаквост на съдържанията. При това те никога не са се познавали и не са се виждали помежду си. Ние можем сами да изберем дали да вярваме на тези доклади, да решим дали са базирани на лъжа или са базирани на информация, представена от очевидци. Можем сами да изберем да вярваме или не на това, че ковчег или някаква огромна дървена баржа на планина Арарат. Дори само един рапорт да е верен. С завършването на големия кораб Бог заповяда на Ной да вкара в ковчега по две от всички живи същества, мъжко и женско. Не би ли било събирането и вкарването на животните една непосилна и невъзможна задача? Мислили ли сте за цялата тази вероятност? Библията докладва, че животните сами са дошли до ковчега. В този случай ние се учудваме как животните са знаели да дойдат до това място. Може би мислим, че те инстинктивно са усещали какво ще се случи и че това преднамерено разрушение би било да е твърде близко вече, като резултат те са били потикнати да търсят сигурно място, така че те са влизали в ковчега.
Дори при огромните размери на новия плаващ съд възникват много сериозни въпроси и те ясно предизвикват достоверността на историята за новия ковчег. Въпросът, който искам да задам, е много прост. Как е било възможно от всички животни всеки вид да бъдат качени в какъвто и да е голям плавателен съд? Броят и теглото им биха потопили ковчега. Аз не вярвам, че можем да приемем историята за ковчега на Ной буквал. Всъщност, библейският доклад доказва, че не от всички видове по земята са били взети в ковчега. Много от видовете животни са били в океаните. Китовете и морските същества, например. В различни вариации, разбира се, главните видове насекоми в света, които дори и ние не включваме. От проучванията, които аз и други мои колеги сме направили, определихме, че те биха могли да бъдат около 2500 до 20 000 различни видове животни, взети на борда на кораба. Всяко семейство от същества на Земята днес произлиза от еднолична двойка прародители. Например, днес, дори да имаме над 300 породи кучета, получени чрез селекция, всички те имат един общ прародител. Наблюдавайки броя на видови животни, които са били качени на борда, би имало стаи за всички животни, които познаваме днес, плюс стаи за Ной и фамилията му, стаи за храни и други нужди. За много хора, дори наличието на факти и исторически доклади, историята за новия ковчег остава само древна легенда. Част от проблема е дали е имало само един написан отчет за новия ковчег и то в Святата Библия. Достоверността на библейската история за Ной има голямата поддръжка от един необикновен източник в най-инцидентната мода в лицето на този човек. В средата на 1800-те години Джордж Смит, един гравьор по занаят, който често прекарваше обедната си почивка в Британския музей, казва за себе си: аз не бях обучен археолог, но бях безкрайно много запленен от историческите доказателства. Моят интерес специално бе насочен към фактите за древната история. Никога не съм посвещавал тая част на света, за която непрекъснато четях. Четях всичко, което имаше в наличност за близкоизточните култури и бях силно запленен от тях. Като чест посетител, Смит завързва приятелство с директора на музея, който е впечатлен от неговата интелигентност и ентусиазма му. На Смит му е възложена специална работна поръчка. Нуждаеха се от събирането на някои парчета на 25 000 клинописни таблички от древния град Ниневия, датиращ 66-та година преди Христа. През следващите години от живота си се занимавах с събирането на тези клинописни таблици, но това беше по-сложно, отколкото да подредиш джигсо пъзъл мозаика като текст. Това, което преведох от тези таблици, имаше дълбок и силен ефект върху света на археологията. 1872 година, след десетилетия работа, Смит разбра, че това е отчет за оцелял кораб по време на голямо наводнение, който е заседнал на планина. Гълъб бил изпращан, който не намерил суша, където да се приземи. Историята, за която се разказва в тези таблици, е позната като епоса за Гилгамеш, паралелна точно на историята за Ной в Библията, внушавайки, че библейският отчет е много повече от древна легенда. Джордж Смит започна да открива една велика любопитност за научния свят и отново запали огромния обществен интерес относно ковчега и неговото вероятно откриване. Когато се върнем, как очудващото откритие на един човек обърна вниманието на научния свят до откриване на реалната истина за новия ковчег. През 1876 година Джеймс Брайс, високо уважаван британски журналист и автор, тръгна на пътешествие към Арарат. Неговото изкачване бе първия самостоятелен опит за соло изследване на планината. По своя път той открива града, дълга 1,20 и 12,5 см дебела, частично вкаменена, част от ръчно изработено парче. То бе открито на височина 4200 метра. По известните световни ежедневници, включително New York Times, неговото откритие бе публикувано, показващо невероятното откритие на новия ковчег, но Дарвиновата нова теория за еволюцията току-що бе започнал да набира популярност. И Брайсовия отчет, който подкрепя традиционните религиозни мисли, бе игнориран и отхвърлен. 1883 година бе сформирана спасителна експедиция от турското правителство за оцелелите от наскорошно земетресение. Експедиционната група рапортува откриването на 4 части от много стар кораб, стърчащи навън от леда на 4200 метра височина в планината. Бяха направени уразмерявания, в ковчега бе влизано и групата рапортува за няколко стола, шкафове и клетки вътре в огромния плавателен съд.
За нещастие, към турския рапорт бе показана много малко международна заинтересованост и то поради факта отново, че за момента Дарвиновата теория се ползваше с популярност. Дългата задача за събиране на животните в ковчега бе приключила. Ной влезе в ковчега с цялата си фамилия, както Бог каза на Ной, защото само теб видях праведен сред това поколение. За тези, които идваха, ставаха свидетели, но гледаха с подозрение, но че нищо няма да се случи. Бог каза на Ной: още 7 дни и аз ще направя да вали дъжд от небесата и ще измета от лицето на земята всяко живо същество, което съм направил. С много голямо уважение и без ясна представа за алтернативата, пред която е изправен Ной, послушно затвори вратата на големия ковчег. Хората продължаваха да се присмиват на Ной, непредпазени от разрушението и смъртта, която лежеше пред тях. Това може би е началото. Изливането и това, което видяха, беше над всичко, което можеха да си представят. Присмехите на изоставените скоро се превърнаха в плач и сълзи. Дори сред 8-те на борда безпокойството растеше. Татко, ние не можем да ги оставим на наказанието. Естествено, имаме достатъчно провизии на борда, за да вземем тези бедни души. Ти сам знаеш как аз самия би желал да направим това, което казваш, но всички тук сме помилвани за един голям план и една по-голяма цел. Не е в нашите ръце да променим това. Поради това, че какъв човек беше Ной, Ной също бе човек, неговото сърце бе навън с останалите, но той нямаше друг избор, освен да следва Божиите напътствия и повели. Какво да кажем за ковчега сам по себе си? С каква цел бе построен ковчега? Дали е бил в състояние да носи и запази своя жив товар?
дали може морски съд, изграден по спецификациите на ковчега, да издържи по време на 40-дневния тайфун и да оцелее сред разрушителното бушуващо море от един месец до края на потопа? Би ли бил ковчега здрав и стабилен във водите? Някои учени напълно отхвърлят идеята, че дървен кораб с размерите на новия ковчег би могъл въобще да е мореходен, с мореходни качества. Когато дойдем до устройството и конструкцията на библейския ковчег, намираме няколко основни причини, поради които той не би могъл да съществува. Първо, технологията, от която са имали нужда, просто не е съществувала. Второ, всеки съвременен плавателен съд днес би бил разрушен, дори при много по-слаби бури. Би било много необичайно новия дървен ковчег да оцелее при такива условия. Само за няколко часа само би оцелял. За да изследваме изказването за нас самите, ние взимаме модел на новия ковчег в моркостроителна лаборатория, за да видим как понася вълните и другите хидрологични стресове и напрежения. Предвид обикновените вълни в океана, бе не само мореходно, но и изключително стабилно. След това в изпитателният басейн при удвоени вълни, съответстващи на 60 метрови приливни вълни, ковчегът бе отново невероятно стабилен. Вие можете да видите, че баланса между буя, буентното налягане и гравитационното привличане, и ударната сила на вълната и други биха упражнили влияние върху плаването на ковчега, така че дори ако той да се е наклонял до 90 градуса, на където и да е от 0 до 90 градуса, с други думи, плавателният мореходен ефект е достатъчен, за да се връща отново в нормална позиция. На практика е невъзможно да се преобърне. Изглежда наистина новия ковчег е бил високо разчетен и сигурен мореплавателен съд. Не само едно е забележително, а и поради това, че простия факт, нали, че не е бил построяван по-голям кораб на Земята за период от 4000 години. Нашите открития за новия ковчег ще продължат с отчета на очевидци, които разказват за огромен дървен кораб, установен високо в снежните върхове на планина Арарат. Джордж Агопиан след 4 годишни усилия видя ковчега в пълно изложение. Аз съм убеден, че това, което гледах по това време, беше новия ковчег. През 1902 година Джордж Агопиан, едно 8-годишно арменско момче, живущо край езерото пред Турция, стана най-младият очевидец на доклада на ковчега. Времето беше необичайно топло. Лято, което правеше ковчега кораб видим и лесен за достигане от младото момче и неговия войч. Беше огромен наглед кораб, по-голям от всяка друга постройка, която бях виждал до тогава. Моят войч се канеше да ме качи на кораба, но трябваше да натрупа камъни, за да може да ме повдигне. След това Джордж бе избутан нагоре и той можеше да достигне покрива на съда. Членовете на моята фамилия са ми разказвали истории за идването до ковчега. Беше много тъмно и не можех да видя нищо. Имаше щупени парчета тук и там, но все още беше много солидно и можеше да се ходи по покрива. По средата, отстрани на голямата секция, имаше отворени почернели прозорци, но не можех да видя нищо. Години след събитието, Джордж Агопиан описва това, което е видял на археология и илюстратор доктор Алфред Ли. Тук горе Джордж Агопиан след 4-годишни усилия дойде със своя войчо и видя ковчега в пълно изложение. Той също отбеляза, че страничните дървени влакнасти гради са били свързани с добре напасващи се съединения с дървени щифтове. Той можеше да види цвета на влакнастия материал. Това не беше каменно образование. Това бе определено направено от човек дървена конструкция. Всички тези парчета, гради, дървени и полусклоновете на Рад през вековете изглеждани им задават въпрос. Като е толкова стар, в какво състояние би могъл да е сега ковчега? Имало е страхотно земетресение, образувала се дълбока пропаст и голяма лавина от камъни, срутвания и ковчега се е разцепил на две основни парчета. И това е, което се вижда днес. Това всъщност е една от големите загадки около ковчега.
Ние се чудим как един човек е могъл да предположи къде е местото на хождението на ковчега. Не е лесно да се открие, дори когато и други отиват да го търсят. Това, разбира се, прави редките рапорти на очевидци доста подозрителни. Така че ние ще трябва да видим как да отговорим на тези загадки. Тези фотографии, които са направени от френски спътник през август 1986 година, показват, че планина Арарат, изобразена тук, е постоянно покрита с ледени гледчери. Планината се характеризира с сезонни промени на времето и шансовете да се види ковчега са по-големи през топлите месеци и късния август-септември. Както винаги имаме по-топли времеви цикли, обикновено през няколко години, които причиняват интензивно разтопяване на покритие с снегове връх. Доста вероятно е ковчега да е видим и достъпен само когато са на лице тези редки периоди на по-високи температури. Експедиция, търсеща ковчега през затрупаните с негове върхове, може да стигне до ковчега и никога да не разбере, че се е движила около него. Беше тъмно по време на случилото се и по време на продължителната буря. Така че първото появяване на светлината бе истинско събитие. Откритие. Слънцето! Всички, елате бързо! Виждате ли? Слънчева светлина. Време е да отворим капаците. Няма да продължи дълго. Ще можем ли да напуснем ковчега скоро? Опасявам се, все още не, страхувам се. Господ ще ни открие своя верен път за нас, когато му дойде времето. Всички те продължиха да плуват на борда за още 7 месеца. Бяха само 8 човека и още няколко хиляди животни, които трябваше да бъдат хранени и да се грижат за тях по време на дългото пътуване. Задачата изглеждаше много трудна и почти непосилна. Била ли е възможна за изпълнение? Можеше ли Ной и неговата фамилия да изпълни? Предполага се, че в ковчега е било доста тъмно поради бушуващата буря. При тези условия, повечето от животните биха спали и ние предполагаме, че те са били в летаргичен сън. Това е комбинирано с недостатъчността на храната, спането, тъмнината. Всичко това взето заедно е позволило на фамилията на Ной да е в състояние да се грижи за животните дори за една година. Беше 1916 година, когато историята за откриване на Ноевия ковчег взе един важен завой. Скоро след Първата световна война, един руски пилот, лейтенант Заболовски, разказа своята изключителна история за съглеждането на Ноевия ковчег върху планина Арарат през 1916 година. Аз служих на едно летище с малка група летци на около 32 км североизточно от планина Арарат. Нов височинен двигател бе монтиран на самолетите и аз трябваше да го изпробвам на голяма височина. Когато бях изпратен на полет за изпробване, почти се надянах на планината, когато видях огромна тъмна структура с размерите на военен кораб. Беше направен странно. Ясно се виждаше, че е кораб с заоблености на върха. Новината на лейтенант Заболовски достигна само до цар Николай. През 1917 царя изпрати две роти войници да намерят локацията и да документират тази необикновена находка. Войниците откриха и измериха ковчега. Те също направиха и фотографии. За нещастие, тези открития са пропаднали, само защото комунистическата революция избухна. Като резултат, рапортите и фотографиите на тази експедиция не са открити. Или по всяка вероятност са изгубени, или скрити в някой секретен сейф в Кремъл. Както и да е, те са били видяни. Меган Бътлър, ръководител на редакция в Washington Publishing, наскоро публикува книгата «Анастасия».
Тя разказва историята за живота на дъщерята на руския цар. Имаше противоречие за това дали имало руска експедиция за откриване на Ноевия ковчег през 1916 или 1917. Нашият автор е посветил 20 години от живота си в изучаване живота на Анастасия, последният член на руското царско семейство, и бил разстрелян по време на един от разговорите си с нея. Тази Анастасия споделила, че всъщност е виждала снимките и рапортите от експедицията, видяла е и кръст, направен от дървото на Ноевия ковчег. По време на Втората световна война нашите пилоти летяха в изпълнение на много мисии над района на планина Арарат. Аз бях дислоциран в северноафриканските летища като сигналист и завеждащ сигналните спасителните операции в американските военновъздушни сили. Една вечер заедно с един приятел летец решихме да отидем да изпием по едно кафе и в голямата суматоха от офицери да чухме разговор относно заключенията на снимки, които бяха заснети от наши колеги офицери над турската част на планина Арарат. Проявихме с любопитство, се загледахме в снимките, когато някой каза, някой от тях каза: знаете ли, това би могло да е Ноевия ковчег. Сега нека ви разкажа какво видях на тези три снимки. Всичките три снимки показваха един заснежен склон, който се спуска върху кораба под ъгъл. Ето така. Ледът се спуска надолу. Тази част, когато се погледне от дясната страна, имаше една дупка, един отвор. Аз можех да видя структурата на кораба и различните редове. И също структурата отстрани. В лиците нямаше съмнение, че това, което се виждаше на снимките, беше Ноевия ковчег. Аз също бях убеден, че същите снимки, така както гледах знамето на Звездиевици при победата, така виждах и това. В Битие се казва, че водите достигнаха до височина 15 лакти, 7 метра, и най-високите планини на Земята се покриха с повече от 6-7 метра вода. Не е имало високи планини до преди потопа, а само хълмове, така че вълните на прииждащата вода е покрила върховете с най-високите с 6-7 метра. Наводненията са естествени феномен в природа, но само няколко части в света не познават свиреп ефект на този феномен. Но библейският отчет за потопа ни разказва за огромно охващащо целия свят разрушение. Едно глобално наводнение изисква милиарди и милиарди кубически тонове вода. Наводненията са малки или големи част от природата на тази планета. Има много доказателства, които сочат наводненията в древността. Аз лично се съмнявам в един единствен масивен потоп, който би могъл да покрие целия свят с вода за 150 дни. Има и други доказателства за глобален световен потоп, катастрофа. Повечето от тези доказателства аз виждам записани в каменелосите. Разпространените в света животни и риби са били намерени погребани в плуваща позиция внезапно и катастрофално, консервирани за един кратък момент от време. В едни от най-забележителните фусили намираме животните в плуващи позиции, включително динозаври, хипопотами, зебри, погребани в вулканичната пепа в Небраска. Хиляди динозаври в Алберта, САЩ, потънали в наводнение, наслагвания в Шотландия. Тонове риби са намерени в позиция на ужас, с страх, широко отворени от ужас очи и спънати перки. Друго фусилно гробище в Германия ни показва смесица от растения и насекоми от всички известни до сега климатични зони. Фактът, че тези видове фусили са намерени заедно, говори за едно обикновено запокаване при глобален моментален потоп. Какво да кажем за самата планина, за която Библията споменава, че се установил ковчега? Тя би трябвало да е била някога потопане под вода, защото библейски отчет докладва, че всички планински върхове са били заляти с вода. Можем ли да намерим някакво доказателство, че това наистина е станало? От геологична гледна точка бих искал да отбележа две особени неща, които показват, че тази 5181 метрова вулканична планина е била някога под вода. Първото нещо, което открихме, че е станало, е на Арарат е пила лавата. Това е едно уникално формирование, което се образува при излизане на разтопената лава под вода. Това само по себе си показва, че планината е била някога под вода. Тези солни кристали са били намерени на 4267 метра височина, показваща, че до снежната линия планината някога е била под вода.
Когато продължим, аз не можех да разбера какво казват, но беше достатъчно ясно, че искаха да излезем от палатките ни. Групата 18 следователи на планина Арарат в търсене на ковчега изненадващо бе нападната от странни турци. Аз мога да ви споделя, че това беше много болезнено усещане. Те бяха наистина много сурови хора. Това е. И така, отчитайки всички тези доказателства, в които се насъбират, не можем да не се съгласим, че наистина е имало масивно обхващащо целия свят наводнени. Явяващите се все повече и повече доказателства сочат, че библейската история за Ное може всъщност да е истина. По времето на разрушителния всемирен поток, дъждът е валял 40 дни и нощи, и това е една от най-трайните и драматични истории. Но опитвайки се да възприемем Ноевата история за истина, ние се сблъскваме с един много труден въпрос. Откъде дойде всичката тази вода? Как така се покачи и покри всички земни масиви и къде отиде тя след потопа? Помнете и това, че ние не говорим за малко количество вода. Библията ни казва, че е имало достатъчно вода, за да покрие дори най-високия връх с 6-7 метра. Първата глава на Битие описва едно специфично покривало капсула, което Господ създаде около земята. Една твърд и в Битие 1 глава 6 описва водите на твърда. Свещеното писание доклада, че преди в потопа земята имала покривка от водни пари, приличаща на гъст облачен пръстен, който е помагал да се поддържи на равномерна температура и е предпазвал климата на земята. Сега ще разберем дали това твърдение е основателно. Всъщност покритието, обвивките са доста обичайни за планетите от Слънчевата система. Всъщност, те са много обичайни. Венера, Юпитер и Сатурн, всички те имат облачни покрития, обвивки с газове около тях. Ако Земята имала подобна обвивка, колко дъжд би могла да произведе, който да е достатъчен за всемирния поток? Имайки предвид горния факт, се предполага, че това са около 121 кубически метра вода. Ще добавим, че водата, освободена при вулканичните издригания по времето на потопа, би произвела силен дъжд поне за 40 дни и нощи. Ставаш постепенно по-слаб, подобен на сега съществуващите валежи. Нашите експерти отчитат, че голямото наводнение е започнало от три водни източника. Избухват подводните камери, от горната обвивка започва да вали и океанските съществуващи води започват да заливат сушата. Но какво би запалило искрата на това невероятно събитие? Една временна теория ни предлага да потърсим отговор, който погледнем далеч над небесата. Явно е от наблюдението на Луната и планетите на Слънчевата система, че много от тях имат периоди на тежки метеорни бомбардировки. Хиляди метеори, естествено, някои от тях са резултирали в серия от катаклизмични събития, водещи до голям потоп, до голямо наводнение. Като специфични причини за потопа, метеорната теория звучи доста вероятно. За по-нататъчно изследване на субекта, ние се обръщаме към пенсионирания директор на лабораториите за главни изследвания и развитие към отдела за отбрана в Пентагона, доктор Уолтър Браун. Ние можем да наблюдаваме на нашата планета 17 много странни пукнатини, които сега можем систематично да обясним като резултат от глобален катаклизмичен потоп, чието води разкъсаха подземните камери, като освободената в процеса енергия надхвърляше експлозията на 10 милиарда водородни бомби. Това обяснение просто ни показва как внезапно са се формирали главните планински масиви, обяснява въглишните и нефтените залежи, внезапното континентално разпокъсване. Защо по океанското дъно има огромни разклонения и разкъсващи стотици каньони и вулкани? Обяснява формацията на наслагване на пластовете и повечето от фосилите в каменелости, замръзените мамути. Това, което така наричат ледникова епоха и главните земни каньони, специално големия каньон в Колорадо, САЩ. Предпотопната земя вероятно имала само един много обширен суперконтинент, покрит с обилна растителност. Имало е морета и главни реки. Планините са били по-малки от днешните, но вероятно 2800 метра височина. Според хидрологичната теория, предпотопната земя е имала много подпочвена вода, около половината, която сега е в океаните. Тази вода бе във вътрешно свързани камери, формиращи тънък сферичен пласт,
дебел около 800 метра, вероятно на 16 км подземната повърхност. Увеличаване на лягането върху подпочвените води разпука земната кора, просто както балон се разпуква, когато се увеличи налягането вътре в него. Разкъсването на земната кора започна с микроскопични пукнатини, които се разрастваха в две различни посоки със скорост 48 км в секунда. Пукнатината, следвайки пътя на блиц, откъсването обиколи земния глобус за около 2 часа. Когато се увеличи пукнатината около земята, скалната повърхност отгоре се отвори, като разкъсване на плътно прилепнала по тялото дреха. Подпочвената вода бе под екстремално високо налягане поради тежестта на 16-километровата скална маса, която като преса притискаше пукнатината, така че водите експлодираха разрушително през разкъсаното. По цялата обиколка на разкъсването бликнаха фонтани от вода, като от реактивна свръхзвук, възстроена около 25 км в атмосферата. Всичко това предизвиква поройни валежи, такива каквито земята не бе изпитвала никога преди и след това. Библията казва в Битие 4:11, че всички извори на голямата бездна се разпукнаха и небесните отвори се разкриха в един ден. И описва това събитие от преди около 5000 години, което ние сега можем да свържем научно. Част от водата се изстреляла реактивно високо над студената стратосфера, замразила се в супер студени ледени кристали и произвела така наречените масивни ледени покривки, погребвайки и моментално замразявайки много животни, включително замразените мамути в Сибир и Аляска. Фонтаните под високо налягане отблъскваха скалите на две страни от пукнатината, произвеждайки огромна масова количество от седиментни скали, които се утиха в тази мътна вода, разляла се навсякъде по земята. Седиментите уловиха и погребаха животни, формирайки записа на вкаменелостите. Това разрушение разшири разкъсването, евентуално изтичането е било толкова голямо, че компресираните скали под подпочвените водни камери са се напукали и повдигали, образувайки средноокеански планински подводен масив, който напука земята в кръг като шеф на бейсбол. Топка. Континенталните плата все още имаха вода под себе си, като смазваща течност, по която те се плъзнаха надолу по образувалия се в страни хълм от образуващия се средноокеански масив. След масивно бавното ускорение, континенталните плата достигнаха скорост до около 45 мили в час. Те стигнаха до сблъскване, компресоваха се и се нагънаха. Частите на континентите, които се нагънаха надолу под водата, сформираха океанските разклонения, подводни планински масиви, нагънати пластове. Тези, които се нагънаха нагоре, оформиха континенталните планински масиви. Ето защо главните планински вериги са успорени на океанските, в които те са се изпързаляли надолу. Континенталните плата, плъзъки се в страни от океанските склонове, отвориха много дълбоки океански басейни, които се запълниха с много отдръпваща се вода. На континентите всяка форма или басейн бе естествено запълнена с вода, произвеждайки много следпотопно образувани езера. Демонстрацията, на която току-що бяхме свидетели на масивната, обхващаща целия свят катастрофа в древността, подкрепя библейската теория за потопа във всеки детайл. Предизвикателствата на планина Арарат дори за професионалните алпинисти са непредвидливи и сурови. Търсенето на новия ковчег в чисто физически понятия би могло да се определи като изключително трудно и много опасно. Достатъчно трудно е да се пребори с елементите на природата при изкачване на планина Арарат, търсене на ковчега, но политическите условия в тази част на планината често биха могли да бъдат просто непредсказуеми, както и самата планина. Всеки, който пътува до Турция, за да търси ковчега, излага собствената си сигурност на изключително голям риск. За да разберете тази част от света, трябва да разбирате много добре сложната политическа ситуация, която е създадена от много местни групи население. Тази част на Турция е била арменска. В началото на комунистическата ера в Русия около 200 000 арменци са избягали от суровия режим. Но настоящата ситуация в тази област е все още много бурна. От двете страни на планината са съседните Ирак и Иран. Ниските подстъпи на планината често са окупирани от различни терористични групи, така че кюрдските терористи, които предварително се информират за експедициите, създават огромни неприятности и ги заплашват с смърт, не само Собир. От 1978 година Джон Макинтош е бил с 8 експедиции на планина Арарат. Този особен ден ние се изкачихме на височина 4120 метра в южната страна на планината и започнахме да се установяваме на лагер за през нощта, когато дочухме шумотевица. Не можех да разбера какво говореха, но беше доста ясно, че искаха да излезем навън от палатките. Бяхме изкарали всички от палатките.
Не можех да разбера какво говориха, но беше доста ясно, че искаха да излезем навън от палатките. Те задържаха всичко, което имахме, включително фотоапаратите и всички други ценности, които искаха. Всичко останало, което на тях не им трябваше, те го изгориха, не пожалиха хилядите долари, вложени в научни и други изследвания. Подредиха ни в една линия. В тази ситуация на безпомощност аз инстинктивно не исках да участвам, преди да съм погледнал нагоре. Всичко мога да ви кажа бе много болезнено. Те бяха наистина много сурови и груби. Това е. Ние не чакахме повторно да ни кажат да се махнем, нито дори да кажем, бяхме много щастливи да се махнем от тук. Мисля, че вие бихте казали, че бяхме и много големи късметли, те бяха доста груби. След като докладвахме за инцидента, турските военни изпратиха около 5000 войника в планината, един терорист избяга, друг бе заловен, останалите бяха застреляни. Нашите открития за новия ковчег продължават. Очевидци ни разказват техните удивителни истории. Аз стоях и гледах към него, прилича на голям къс, синкава скала, и когато отстъпихме назад, ние можахме да видим и края му. Можахме да видим клетки, различните етажи, прозорците, клетки. Беше изумително, изключително. Има доста доклади на неотдавнашни очевидци. Интересно е да се знае, че при всеки от тези случаи очевидците са станали такива съвсем случайно. Тези хора не са се подготвили предварително да търсят новия ковчег. 1959 година ние летяхме с реактивен изтребител над планината Арарат на около 315 мили или 567 фита, когато внезапно забелязахме новия ковчег. Аз не си помислих, че това е той, но не вярвах в библейската история, поставяща новия ковчег върху планина Арарат. Структурата му имаше вид на баржа, огромен съндък като за коли. Изглеждаше като че ли стърчи навън от планината, с вид на конска подкова и определено личеше, че е направен от човек. По времето на мандатите на четирима американски президенти от Никсън до Реган, аз летях на президентския самолет като фотожурналист на UPI на Белия дом, отразявайки дейностите на президента. В този случай аз бях Джимми Картер. Летяхме по маршрута Полша-Тахиран, за да присъстваме на празнуването на Деня на Нью-Йорк, организирано от Шаха. По време на полета, когато летяхме над Източна Турция, нашето внимание бе привлечено към прозорците. Беше драматичен момент, в който съветските реактивни изтребителни миг ни ескортираха, бяха като залепени до нашето крило и в същото време някой ни каза, че ако погледнем надолу, ще видим новия ковчег. Погледнах и видях, че на суровата планина имаше огромен тъмен кораб, ясно видим. Той беше частично покрит с сняг или лед. Убеден съм, че това, което видях, е новия ковчег. От въздуха и от земята, досието с фотографски снимки, направени от самолети по земя, е нараснало доста. Снимки, които твърдят, че са документирали една огромна, направена от човек структура, високо горе на планина Арарат. Рей Андерсън, пенсиониран космически инженер, който изкачва планина Арарат, в три случая анализирал фотографски увеличения, за които вярва, че са новия ковчег. При няколко години аз открих една долина, която имаше много интересен обект в горния си ъгъл. Разглеждайки го под микроскоп, ми се стори,
че това може да е северен край на дълго парче. Сега, ковчега се е разцепнал на две основни части. Ние имаме заключителни доказателства за това от много очевидци. По време на земетресението, южния край на ковчега с дължина 100 фута 30 метра се е плъзнал надолу по този склон и се е установил в пропаста. Така че аз изследвах този обект, който се показва само на една от снимките от няколкото стотици, които изследвах. Под микроскопа ясно видях, че това, което се показва, е покрив или секция от покрив на това, което ние наричаме суперструктура. Тези фотографии ни навеждат на мисълта, че нещо огромно, нещо направено от човек, се намира определено на планината. През времето на тяхното самотно лутане в морето, но и неговата фамилия имаха своята вяра, но търсеха и още няколко отговора. Колко дълго ще се задържат водите в потопа? Ще намерят ли суша преди да е свършила тяхната храна и храната на животните? А ако има земя там някъде, той ще я намери. Но изпрати гълъб, който да търси за суша. Но гълъба се върна. Но гълъба се върна, без да е намерил място за почивка. По-късно гълъбът бе изпратен отново. Този път гълъба се върна отпочинал и носиш маслиново клонче в човката си, показвайки, че потопните води намаляват и се отдръпват. Ковчегът беше на вода за още много дълги месеци. Чакаш бурите да отихват и потопните води да спаднат. Най-накрая той заседна върху Араратските планини, Бития 8 глава 4. 8 месеца от започването на потопа станаха видими другите планински върхове, но и заедно с фамилията си продължаваха да следват Божиите заповеди, стоят в ковчега за тяхна сигурност и за сигурността на животните. Това беше тяхното единствено убежище и дом. Беше 10-тия месец, когато Ной се изкачи на най-високата част на ковчега, отвори капака и се изкачи на покрива на ковчега. Искаше да види по всички посоки, да види къде е кораба се останал. Земния релеф все още показваше опустошението от разрушителния потоп. Би трябвало да е след още около 60 дни, преди Ной да се е почувствал достатъчно сигурен, за да напусне ковчега. Общо дните на престояване в ковчега на Ной и фамилията му бяха 375 дни. Земните създания бяха пуснати на свобода още веднъж. Но и който вярваше в Божиите напътствия, показа невероятна сила. И неговата вяра бе добре възнаградена. Но и неговата фамилия бяха единствените хора, оцеляли от потопа. И заради Ноевата вярност, Бог обеща никога да не направи отново такова разрушение. И за първи път постави дъгата на небето, запечатвайки това обещание за човечеството. Може би е жалко, иронично или смешно, може би за тези, които през последните години са рапортували и са били очевидци на ковчега. Повечето от тях имат различни пътища в живота, смирени индивиди, без гордост и амбиции за доказване. Нямат написана книга, която да продават, нямат доктрини, които да разпространяват по света. Открихме четирима души, които имат уникални отчети и доказателства за Ноевия ковчег. Но нито един от тях не е написал книга за своята опитност, за своето откритие. Нито от тях не проповядва от анвона, но всеки от тях е видял ковчега. И всяка тяхна история е много вълнуваща и високо личност. Беше през 1973 година, когато Ед Бейли от Колорадо стана очевидец на ковчега. Той бе служител към отбраната в Диарбекир, намиращ се на около 160 км югозападно от планина Арарат. Сприятелява се с Мустафа, турски
армейски човек, който набира хора за армията. Когато отидох в Турция, си поставих за цел да видя колкото се може повече забележителности. С Мустафа се разбирахме много добре. Той беше в армията от една година. Казах му, че много ми се иска да отида горе и да видя ковчега. Той ми каза, че има възрастен чичо, който знаел къде е ковчега и той няма да има нищо против да ни заведе горе. Бях развълнуван от предстоящото приключение. Оказахме се пред палатка лагер и от нея излезе възрастният чичо на Мустафа. Той беше старейшина на селото и знаеше всичко. На неговия войчо не му хареса първоначално идеята да ме заведе горе в планината, но Мустафа успя да го убеди, че аз съм здравословно добре и той се съгласи да тръгнем. Местните живущи в планината са много подозрителни към всеки непознат. Без тази местна връзка посещението на новия ковчег би било невъзможно. Помолих го да взема фотоапарата си, но той предпочиташе да не го взимам. Той каза, Арарат е близо до руската граница и ти си американец, аз турчин и това би могло да създаде много неприятна ситуация. Чичото на Мустафа ни водеше напряко през тази част на планината и ние наистина минавахме над скали, зъбери и под тях. Беше като изпитание, но той знаеше точно на къде върви. И аз бях уморен, измръзнал и си мислех, момче, кога ще свършат усилията и кога ще видя ковчега? Ако скоро не се появи, аз ще се върна обратно. Неговия чичо се обърна и ми се присмя. Посочи надолу и когато внезапно погледнах, видях огромен, изумителен кораб, проснал се под нас в тази мъгла, като почти картина в съновидение. Но там беше той. Беше реалност. Ние слязохме надолу през скалите и се върнахме на около 30 метра под върха, защото корабът стоеше на шелф на скала. Обхващайки го с поглед, видях, че основно е квадратен, с квадратно сечение. Когато е бил в вода, е бил, може би, по-висок отстрани. Имаше нещо, което прилича на малки планки, но той беше наистина все, сравнявайки дори с хълма, той все беше пак наистина огромен. Трудно е да си го представиш. Аз не можех да откъсна поглед от него. Той се запечата завинаги в паметта ми. И аз често си спомням тази гледка. През 43-та година Ед Дейвис, военен служител в Източна Турция, също като Ед Бейли, се сприятелява с млад човек, цивилен, който там работи на име Абу Абу. Знак на благодарност за извършена услуга. Той завежда Ед Дейвис на планина, рад да види новия ковчег. В това капризно време ние не можехме да видим ковчега. Когато поутихне малко, той ми обеща, че ще дойде да ме вземе. След няколко месеца се върна и каза, можем да го видим, нека тръгнем. Бяхме се завързали с въже на около 6 метра един от друг. Никога през живота си не бях толкова премръзнал, мокър, гладен и уморен, както в моя живот, както когато се изкачих на върха, когато се качих там горе. Показа ми ковчега, който изглеждаше като голям къс синя скала. После се върнахме назад, за да можем да му видим края. Беше изумителен. Нещо знаеш, нещо те гледа, че нещо става, а не знам как да го обясня това нещо, това чувство, но знаеш, че нещо, някаква могъща сила го е поставила там. Това беше новия ковчег. Историята на Ед Дейвис звучи много достоверно. Беше му казано от неговия водач, че това е новия ковчег и той е убеден, че това, което е видял на планина Арарат, е наистина свещения ковчег на Ной. И все пак, когато слушаме подобни истории, като на Ед Дейвис, е съвсем разбираемо да сме скептични към този род изявление. Оторизираният търсач на новия ковчег Лари Уилямс изпадна същата ситуация. Когато чух историята на Ед Дейвис за новия ковчег, аз се замислих, не е ли по-добре да изследвам не историята му, а самия него. Пуснах обява в вестниците по отношение на археологическите находки и на хората, които пътуват по целия свят и изследват забележителности и истории. Едно нещо научих, че на повечето истории не може да се вярва. Това, което Лари направи, че не е много добре обучен експерт полиграф от най-висок ранг. Използвайки детектора на лъжата, той реши да провери показанията на човека. Когато се върнем, ще видим резултатите от показанията на Ед Дейвис и ще проследим плюс това пътя на двамата търсачи на ковчега, като споделим тяхното забележително откритие. Лари Уилямс си отвори работа, като реши да подложи Ед Дейвис на тест за лъжа.
Аз отидох в Албакърки, Ню Мексико, и на екстрахотен полиграфен експерт с 15 годишен опит в полицията. Разказах му за историята на Ед Дейвис, а той ми каза: Лари, дай ми 30 минути насаме с този човек и аз ще го сломя. След два на наистина напрегнати часа полиграфният експерт излезе и каза: Лари, не мога да ти кажа на коя планина е бил Ед Дейвис, но мога да ти кажа, не мога да ти кажа дали е било Новия ковчег, но мога да ти кажа, че Ед Дейвис е видял кораб и че не лъжи. По-късно взел място в списъка на очевиците бе и доктор Ахмед Али Арслан, който е шеф на Вашингтонското бюро за главните турски вестници, преди и предишната мрежа Гласът на Америка там. Той познаваше планина Арарат така добре, както само някои души е познат. Моето семейство живее в Арарат, турски град между планината и бившия Съветски съюз. Аз израснах там и скачих самия връх на планината повече от 15 пъти, включително до самия връх. Включително с световно международни известни изследователи, като Фернанд Навара и космонавта Джим Ирвин. През 1989 година аз изкачвах от северната страна планина Арарат, което е горната част на Охора Горч, най-опасната страна на планина Арарат, покрита с огромни глетчери и много опасни пропасти. Поради моята турска националност ми бе издадено разрешение да разучавам, разследвам една определена област на планина Арарат, където другите не можеха да отидат. От спътниковите снимки се предполагаше, че тази област бе предполагаемото местонахождение на ковчега и там отидох да оглеждам. Стигнах бързо до едната страна, внезапно през лед и сняг се подхлъзнах надолу. Пързаляйки се, спрях на около 30 метра. За щастие не паднах в пропаста. Иначе щях да бъда мъртв. Когато се изправих отново на крака, аз забелязах на около 100-200 фута или 30-60 метра надалеч едно грамадно здание, структура, тип структура, определено направена от дърво. Не би трябвало да бъде там, само на 300-600 метра под върха. Това почти приличаше като на капитански съндък. Аз моментално взех своя фотоапарат и направих снимки. Вие може да видите правите равни гради в тази структура, определено направени от човек. За мен това, което видях и заснех в моите фотографии, определено без въпроси е Ноевия ковчег. Трудно е да не се впечатлим от показанията на тези четирима очевидци. Те са живи хора, чието истории биха могли да са колаборирани и директно да се поставят под въпрос. Четиримата, които са всички, които са изкачвали планината през последния половин век, без да са се познават един друг, имат много сходни отчети. Неотдавна ние преброихме доста цивилни граждани от 20 век и военни областни наблюдения на Ноевия ковчег. Също така представихме отчетите на съвременните очевидци Джош Агопия и Нед Бейли, Ед Дейвис и Ахмед Арслан. Но има единствен фактор, който ни помага да открием ковчега за света, да говорим, тъй като отчетите ни са общи. Отговор е да. Местонахождението на Ноевия ковчег. Всички наблюдения са били направени от към северната страна на планина Арарат над Охора Горч. През 1990 година август ние летяхме около планина Арарат в хеликоптерна експедиция към североизточната страна и заснехме тези снимки на правоъгълен обект, за който вярваме, че това е Ноевия ковчег. Така, ние имаме снимките, направени от групата на доктор Карл Бао, където определено се вижда форма на обект върху глетчера. Отидохме и по-далеч
правейки компютърно фотографско анализиране. Сега компютърно виждаме първоначален, първостепенен обект от спътник. Увеличавайки компютърното му изображение, виждаме, че обектът е с правоъгълна форма. И той е, тук е издатъка, и той е издаден над склона. По мое мнение, този обект е наистина направен от човек. Нашите загадки вече биха били разрешени, ако Централното разузнаване на нашето Министерство на отбраната бе разсекратило своите фотографии от наблюдаваните зони над Източна Турция. Направени шпионски спътници. И защо те не ги разсекретят? Ние знаем, че нашето правителство има фотографии и спътникови изображения от тази област на Ноевия. Дори имат надпис, че е Ноевия ковчег. Вероятно, те не искат да разсекретят това, което правят, за да не разкият колко са се подобрили шпионските ни технологии. Откакто правителството не пожела да ни сътрудничи в нашето издирване за установяване по пинпойнт технология на Ноевия ковчег, да му определим местонахождението, ние взехме от Франция образи снимки от спътник, познати като точкови. Френски спътници, фокусиращи се върху точки за заснемане 555 мили над земната повърхност, което е около 900 км, могат да идентифицират обекти с размери до 10 метра. Това беше източникът на фотографиите Ремазонс, който бе използван от американските военни пилоти в пустинна буря. Срещу Садам Хюсейн. Ние използваме последната модерна технология в нашето търсене на ковчега. Може би е доста трудно да извлечем заключение от снимките, направени от разстояние от 1 до 150 метра в обгърнатата смъгла планина. Прецизно и по-научно идентифицирането от хиляди мили над земята става с използване на триизмерната анимация. Ние занесохме френските точкови спътникови изображения в бостонска компания, наречена TASC. Тази фирма за информационни технологии е специализирана в триизмерна теренна анимация. Представихме ви фирмата, с помощта на която ще продължим нашето търсене на ковчега по местонахождение, посочено от Pinpoint спътник. Чрез анимационния модел ние се приближаваме до планинара от няколко мили далечина. Виждаме малкия Арарат с подстъпите му. Когато наближаваме двете планини, ние разбира се лежим между тях, като летим в кръг около планина Арарат. И анимацията ясно показва гледчери на планината и дълбоката пукнатина на северната страна на Охора Горч, над който връх е заседнал ковчега. Охора Горч е изумителен със скали по целия път нагоре до Араратската снежна линия и продължава с Араратските многобройни връхчета на вулканичния кратер. Връщайки се назад до Охора Горч, минавайки през гледчера Абиш, ние ще изследваме три локации, където части от ковчега, заснети от спътници толкова добре, колкото и от очевидците. За да определим по-точно, ние можем да обхванем по-добре страничното изложение за наблюдение. Първо, ние ще погледнем в тази област като рибарска кукичка на източното плато, където Рей Андерсън вярва, че се намира най-голямата част от ковчега. Движейки се надолу по разграфеното лице от 11 към 5-та позиция, ние директно улавяме фокусиращия спътник и го нанасяме на фотографията, направена от три различни успешни експедиции. Използвайки изображението на фокусиращия спътник, ние се опитваме да набележим точното местонахождение на Ноевия ковчег, както се вижда от очевидците и военните спътникови снимки и фотографиите. В тази компютърна лаборатория ние виждаме на компютърните екрани изображение на фокусиращ спътник на планина Арарат. Тази петформена пропаса е около 4500 метра дълга и 30 метра широк. По средата се вижда определен обект, който се издава изпод снега над скален склон. При приближаването на този фокусиран образ, ние ще можем да измерим големината на обекта. Вижда се пропас с голям делящ скален склон, издаден
навън от снега в тази област се вижда обекта, който е качен отгоре на склона. Така че всеки пиксел има 30 метра. Обектът имаше оригинално около 24 метра, а частта, която се показва навън от снега, е около 30 метра. Според фокусиращите спътникови образи и увеличените хеликоптерни снимки, този правоъгълен обект не е част от естествения терен. Според военната спътникова информация, обектът е направен от дърво. Беше от тази страна, когато през 1990 година шокиращата хеликоптерна експедиция направи още едно откритие. Участникът Карл Бао обяснява: в края на късния август 1990 нашия тим направи 11 отделни хеликоптерни експедиции около планина Арарат. С помощта на развита сателитна информация определихме тази област за наша първостепенна цел. Спектрографските линии индикираха, че обектът е изработен от дърво. Е, това е впечатляваща находка, но има и други находки. Като се придвижваме към третата част, намираща се точно на горния край на Охора Гордж, се вижда друга счупена част от ковчега в ледниците. Тя се вижда само при хубаво време. Беше точно от тази страна, откъдето преди няколко година космонавта Джимс Ирвин, придружен от група на датската телевизия, направи най-забележителната снимка. Летяхме около планина Арарат заедно с Джим Ирвин. Точно от тази точка над Охора Гордж видяхме стърчащ обект от снежната шапка, сякаш забучен там. Приличаше на Ноевия ковчег. Ние наистина се развълнувахме, но нямахме много време. Горивото ни свършваше, затова трябваше да се връщаме обратно в базата. Бяхме убедени, че това е Ноевия ковчег, който бе видян от последната експедиция, направена с всички разрешения, които някога турското правителство е издавало. Този следобед най-накрая ние мислим, че открихме ковчега. Джеймс Ирвин не желаеше да огласи своето откритие, докато не направи наземна експедиция, която да филмира видяното. Ирвин внезапно почина, преди да успее повторно да се завърне на планина Арарат. Космонавта Джеймс Ирвин ще се запомни от поколенията. Благодарение на неговото пътуване, ние имаме най-забележителните снимки, тези най-забележителни снимки. Може би сега можем да заключим, че е намерен отговор на въпросите от духовно естество, които Ирвин си задаваше, търсейки Ноевия ковчег. Но както някои хора се убеждават от прости доказателства, има и други, които остават скептични, дори когато се срещат лице в лице и с най-очевидните доказателства. В този случай има и трета група от хора, които повече не се нуждаят да бъдат убеждавани. Това, което видях, е Ноевия ковчег. Там е. Всичко, което хората трябва да направят, е само да се изкачат и да го видят. Беше изключително, това беше Ноевия ковчег. Видяхте научните демонстрации, чухте резултатите от полиграфичните изследвания, видяхте спътниковите снимки, бяхте свидетели на истории и чухте лични показания. Аз мечтаях за това. Дървото лесно се виждаше, но бе замръзнало в снега. Дори и след това аз нямах представа колко голямо беше. Сега доказателствата са пред вас. Добре запазени и скрити далеч от света спомени за гигантския кораб, който бе идентифициран върху планина Арарат. Образци от дървото, взето от съда, бяха да